грамата ти, дяде ли сте? Според мен лично хлопето лъж. Обаче всеки ден взимаме много важни решения. И затова ви каним да дойдете да вземете едно решение с нас. God damn, you're right! Тестостерон. Най-важното нещо в пиесата е чувството за лична отговорност и за лична справедливост, което мисля, че всеки един от нас има. И ударих се на уя. Ще ви плющят ушите, що ми ядете Райс Попс. Една напомнянка, че отговорността на всеки един отделен човек прави една нация силна. Бъдете отговорни. А, така ли? Така ли? Така ли, Стяни? Добре. За мен пиесата 12 тръгновени мъже, това е едно малко общество, което трябва да вземе правилно решение. Нали? Елата, за да разберете. Така, добре си? Според мен и напомня колко е важно да поемем отговорност и да си свършим работата както трябва, без цигани. Отговорност. Като една Бекетова пиеса си го обяснявам, но някакси различно е, не е Бекетова пиеса. Питай ме да е. За мен пиесата е за осъзнаването на тези 12 човека, за каква отговорност лежи на плещите им и решението, което трябва да вземат. За мен е човещина. Способността на всеки човек, колкото и добре си мислиш, че го познаваш, да те изненада. В добър смисъл. Здравейте. За мен това представление е за избора, който правим и който променя човешки животи, макар и малък избор. Животи променя. Човешки. Животи. За мен пиесата... Извинявайте, чух шум. Просто една пиеса. Сигурам се. Ами, за мен тази пиеса е пиеса за истината, за справедливостта и най-вече за отговорността, защото според мен този живот не може да се живее без тези три неща.